Здравейте на всички! Аз съм Илана Коджаваша всъщност. Добро утро на всички! Днес започвам видеото на Светозар, защото искам да ви кажа, че той не се е подстригвал доста време. Което означава, че му е време за нова, свежа, хубава прическа и то не от кой. Ами от фризьора Илана Коджавашева. Сега ще отида при него да му кажа, буквално ще му заявя, че днес трябва да се подстриже и че има записан час. Бебе! Готов ли си? Не знам. За новата ти прическа. Да, нямам търпение. Нямаш търпение? Що ти бе? Ами... Извинявай, ще ти спра... Ще ти спра тубата за малко, защото да. Това е важно. Днес ще се подстрижа аз, защото ти е време за подстрижка. И въпреки, че имаш час днес по-късно за фризьор, преди това ще минеш първо през салона на Илана Коджавашева. Става ли? А всъщност, няма какво въобще да те питам. Аз имам някакъв избор? Не, просто отиваш в салона. Къде е салона? Заповядай, сега ще те заведа. Хайде, заповядай. В днешния ни салон. Заповядай. Може да седнеш. Така, искам да ви кажа следното. Аз нямам гледна. Еми, супер. Искам да ви кажа следното. Къде е всичка това начало? Така, само да ви кажа, това видео ще бъде много бързо, защото всичко ще бъде 0 номер. Не. Откъде е всичка това начало? Така, ами... Кога се грижиш за мен толкова много? Отдавна. Но беше време да ти видя косата. По въшки ли гледаш? Да, първото нещо е да проверим за въшки. Имаме си машинка. Чакай! Не! Да! Много е рано! Не! Чакай малко! Първо, ще се сваря с това нещо. Между другото, може да си вземете от Jim Beam. С код RF5. 5% отстъпка. Първото, което е, не се прави така. Ще падат много косми, бъди готов за... Да се стървам. Не, сядай тук. Няма ли нещо да покриеш? Да, чакай. Я стани от столчето. Ти ще бъдеш с мен. Не, сядай. Извинете, господине. Какво е това? Чеш, ма, това е страшен филм, не? А ти не се побираш. Айде, бе! Илана, ще се отдуша тук. Я вдиши много поеми въздухи. О, бебе, не става! А сега просто губиш точки, само това ще кажа. Стига, не е така. Айде, то. Малко не съм го помислила много. То ти си ми първия клиент. Така, машинката е... Само с един номер. Как така? Така че... Да започваме. Не знам, ти си ти подстригатора, откъде да знам? Започвам. Дами и господа, от включването на машинката. Харесвайте видеото, мази. Този звук е седна си на заболека. Не, този звук е просто от някой страшен филм. Така, започваме от перчема. Не! Не! Страх ли те? За първи път да! Просто започни е така, нали? Поне това съм виждал и правят е така. И нали се постригва това? Да. Нали? Окей? Okay. Да. Значи първо трябва да се напръска, ама ти нямаш такова. Имам такова. Какво имаш? Обложила съм се с вода. Това ако е за чистенето на прозорците, Илана. Не, спокойно. Не е чак толкова гето този салон. Наистина е много гето, но... Това ми го връща сред ногтите преди година. Не знам. Да се издадох с гето салона. Добре, между другото, да започнем, искам да кажа на нещо, което е много важно и това е, че има ново видео в студио Queens, което участваме. И ако искате да спечелите именно тази касетка с всичките тези лимонади, които са супер вкусните, чакай малко. Може да видите линка в описанието. Да. И вече мога ли да режа? Виж, бебе.
детето. Е, това е нещо. То сигурен принцип, ли си? Еми да, то по принцип се прави, виж, прави се така и нагоре, доколкото знам. И така се уравнява. А, само краищата. Mm-hmm. Добре. Искаш ли повече? Не, ти си пострелятора, не знам. Горе, между другото, не ти е цъфнала. Честно ти казвам. Аз не съм растение, че да цъфна. Аз отгоре нищо не съм усетил, че се направя. Трябваше да е по-свободна, по-така. Не, не, наистина. Аз накрая ще довърша. А, да, явно. Но първо... Боли ли? А? Боли ли? Не. О, майко мила! Колко коса ми махна, човек! Готов си. Така съм готов. Готов си? Не, не съм. Не, не смееш ли къде гледаш? Аз отивам да се пострижа, какво говориш? Как така смееш да излезеш така? Това е доста трудоемко, но... Осъзнаваш ли колко трудно е всъщност да направиш на някои коса? Ми не. Майко, както тръгна с това нещо на това... Аз ти казвам, вътрешно сърцето ми в момента е на 180 плюс. Що бе? Добре се справим като цяло. Искаш ли ти направя някаква по-специфична коса, формички, нещо? Какво ще рисуваш и правиш звездичка, можеш ли да направиш? Еми, такива въпроси до сега не съм отговаряла. Но аз наистина те подсъвам. Това място го мина 30 пъти. Аз за всеки случай. Чакай да ги подробня само. Кое ще повръмнеш? Страните. Чакай, сега ще видиш кога. Аз не знаеш, че главата ми има страни. Има. Кръга няма страни. Абе, имаш ляво и дясно. Да се завъртя ли към камерата? Ми... да. По принцип това нещо ти трябва да правиш, май да не си глава. И искам да ти подкрепя бизнеса. Да. Какво правиш? Ще видиш. Точно отзад на главата ми няма да видя! Нямано! Чакай! Възначай ще видиш. Чакай. Ще ти хареса, гарантирам. Готов си? Стой тука, ще ти донеса огледа. Да, повярвам, не съм тръгнал. Как изглежда? Що да се смеяш, бе? Жичката ми. Ще да се смееш? Ами, ще видиш, чакай. Ако не сте се абонирали, помогайте ми да стигнем до 100 000 абонати, моля. Това е смешно. Заповядайте. Това е новият титан. Понеже не може... Не се шегувам. Това се прави точно така, ако ще правим приливане. Кажи се направя някакъв път, да. Само че отгоре единственото, което се направя е да ми намокриш косата. Нищо друго. Не! Нищо друго ми се направя. И чакай, че понеже не можеш да видиш кулминацията на ситуацията отзад, не, ще не, ти не, направя не. Една снимка. Погледни отзад как си. Да се знае, че си мой! Че в главата ми си само ти ли? Да! Уау! Така, за всички, които ще дойдат при мене, да знаете, тарифата е следната. Харесвате това видео, абонирате се за канала и оставяте коментар дали искате ви такава прическа. Или с каква буква искате, защото това явно е някаква... Буквата, да. Не, това бе някаква запазена марка. Да. Като цяло, основните прически са всичките. Това е на ножицата? Извинявай, че се прекъсвам. Това не е ли ножица за рязане на листи? Да, от първи клас ми е, от джунгл. Ами ти си готов вече. Това го чувам, за не знам кой път. Става, се изтупай тука на място, става.
Хайде да те измия. Туалетната. Как си? Как го оценяваш този хейрстайл? Може да се наведеш. Тук се работи професионално. Ау! Чакай да като се стопчи. Гореща ли? Оу, майки бъд. Толкова ли е сега? Знаеш кога ще се направя? Тук се работи професионално. Ето и шампуанче, чакай. Ето, чакай, чакай. Да не ме мажи с миро. Ти да не си съд. Нямам търпение да отида. Фризьори просто ме питат, извинявай, какво е тази буква на вас? И аз да кажа, а, гаджета. Не ще кажеш, жена ми. Виж как се ми е тук като професионален салон. Да, да. Като за без пари толкова. Ти искаш ли да те изуша или можеш и смока? Може ли кърпа? А, да. Ето. Готов си! Мхм, виж ми върта. Имаш малко косми, но то няма как без жир. Ето го! Е, така изглеждат доволните клиенти. Вижте ви! Като този шварк, си едно свиря. Какви сте оплаквания? Човек, още падат косми. Още съм нова и нямам хубаво оборудване. Ти оборудване нямаш. Перфектен си. Перфектен. Mm-hmm. Наистина. Наистина ме направо горда съм с себе си. Ау! Много хубаво, бърческо. Само и тук ти трябва... Не, трябва ми нова самоличност. Това цялото излагане не беше планирано. Моля ви, просто харесва. Аз бях планирала. Просто харесва. Моля ви. Ако не сте се абонирали, абонирайте се. Ако искате още едно такова видео, ми напишете коя да бъде следващата фигурка. Не, ако наистина това видео събере, не знам колко, 10 000 харесвания, аз ще те подстреля. Добре, ако ви е харесало видеото, харесате видеото и до следващия петък. Чао! Между другото имам английски канал, ако разбирате английски. И моля ви, ако ще гледате английския ми канал, просто коментирайте на английски, не на български език, защото се опитваме да го развия и този канал. Така че, да. Но до следващия петък. Peace! След как ще отида? И ще кажа, ами гаджето ми има подстрелява. Искаш ли да е с тебе? И какво ще кажеш? Аз го подстрелих! Горда, аз го подстрелих!